за молитва. Най-напред ще ви прочета думите на 112-ти псалм. Алилуя, блажен онзи човек, който се бои от Господа, който много се възхищава от заповедите му. Потомството му ще бъде силно на земята, родът на праведните ще бъде благословен, изобилие и богатство ще има в дома му и правдата му ще трае до века. Светлина изгрява в тъмнината на праведните, той е благ, милостив и праведен. Блажен е човекът, който познава милост и дава назаем, ще защити делото си в съда. Наистина никога няма да се поклати, праведният е вечен паметник. От лош слух няма да се бои, сърцето му е непоколебимо, понеже уповава на Господа. Утвърдено е сърцето му, той няма да се бои до тогава, докато види повадането на неприятелите си. Разпръсна, даде на сиромасите, правдата му трае до века, рога му ще се издигне на почет, нечестивия ще види това и ще се наскърби, ще поскърца с зъби и ще се стопи, желаното от нечестивите ще погине. Ще ви прочета и отказ от 1 Петрово, 4 глава, от 1 до 11 стих. И така, понеже Христос пострада по път, въоръжете се и вие със същата мисъл. Защото този, който е пострадал по път, е оставил греха. За да живеете през останалото в тялото време не вече по човешките страсти, а по Божията воля. Защото достатъчно е миналото време, когато сте живели така, както искат да живеят езичниците, като сте прекарвали в разврат, поход и пиянство, голяя опиване и нечестиви богослужения. Затова те се и чудят и ви хулят за това, че не тичате с тях в същата крайност на разврата. Но те ще отговарят пред онзи, който скоро ще съди живите и мъртвите, понеже за това се проповядва благовестието и на мъртвите, така че като бъдете съдени по човешки в път да живеете по Богов дух. А края на всичко е наближил и така живейте разумно и трезвено, за да се предавате на молитва. Преди всичко имайте усърдна любов помежду си, защото любовта покрива множество грехове. Бъдете гостолюбиви един към друг без роптание. Според дарбата, която всеки е приел, служете с нея един на друг като добри настойници на многообразната Божия благодат. Ако говори някой, нека говори като такъв, който прогласява Божиите словеса. Ако служи някой, нека служи като такъв, който действа с силата, която му дава Бог, за да се слави във всичко Бог чрез Исус Христос, на когото е славата и господството до вечни векове. Амин. Сега ще чуем и размишлението от ежедневната молитва на ръководство Духовна манна за днешния ден, събота 7 ноември. Един от отговорниците за църковните събрания ме попита дали искам да помагам в малките групи за деца. Поколебах се, защото нямах опит в работата с деца. Бях израснала в нехристиянско семейство и не знаех какво е да ходиш на неделно училище, пише авторката на днешното размишление. Но отговорника ме убеди и се съгласих. Опитвах се да служа от сърце и с времето разбрах, че работата с деца не е толкова сложна, забавна и носи своите предизвикателства. Служението не изисква някакви невероятни умения или опита, сърдечно желание и готовност да се учиш. Ако сърцата ни искат да служат с любов и искреност, Бог може да ни помогне. Не е нужно да се притесняваме дали имаме всичко необходимо, за да се справим. Ако с радост потърсим Неговата помощ, Бог ще ни осигури всичко. Нека дадем всичко от себе си и Той ще се погрижи за останалото. Боже, благодарим Ти за възможностите да Ти служим. Учи ни да обичаме и да служим на тези, към които ни водиш. Амин. А мисълта за деня е всичко, от което се нуждае, е за да служа на Бога искрено и обичащо сърце. Нека да се помолим. Господи Боже наш, в този ден наистина Те молим за искрени и обичащи сърца. Нека да обичаме Теб и хората, към на които Ти си ни призовал да служим. Нека да виждаме техните нужди. Нека да сме отворени, да се учим, да се усъвършенстваме. Нека да сме готови да поемаме рискове и да отиваме там, където ни изпращаш, дори тогава, когато не ни харесва, дори тогава, когато чувстваме притеснение. Помогни ни да Ти се доверим напълно. С ясното съзнание, че след като ни призоваваш да отидем някъде, Ти ще ни дадеш всичко, което ни е необходимо, за да можем да изпълним Твоето поръчение. Молим Те, Господи, помогни ни да Ти се доверим напълно
да преодолеем съмненията и колебанията, които имаме в сърцата си. Помогни ни да преодолеем непостоянството си, отечението и духовната леност, които доста често изпълват нашите сърца. И отново и отново те молим, помогни ни отново да се зарадваме на Твоето присъствие, което изпълва нашия живот. Всичко това молим в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде наистина с всички нас.